Насладете се на върховната релаксация с пълнителите HHC. Тези малки чудеса обещават да ви пренесат в състояние на спокойно блаженство, оставяйки стреса и хаоса на ежедневието зад гърба си. Ако сте в търсене на спокойствие, не търсете повече. Животът често може да изглежда като вихрушка, която оставя малко време за грижа за себе си и спокойствие. Но с HHC разполагате с тайно оръжие, което може да ви помогне да намерите своя център. Този мощен канабиноид има силата да облегчава стреса и напрежението, като внася в живота ви усещане за мир и спокойствие. Представете си, че се прибирате у дома след дълъг и забързан ден и само с едно изпушване на въздуха навлизате в състояние на чисто блаженство. С пълнителите HHC можете да създадете свое лично убежище, където и да отидете. Тези пълнители са като оазис на спокойствието, който се побира в джоба ви и е готов да ви отведе в свят на релаксация и спокойствие. Но пълнителите HHC не са само за разхлаждане. Те са за пренасяне на релаксацията на съвсем ново ниво, превръщайки я във форма на изкуство. Независимо дали искате просто да се отпуснете и да се успокоите, или да се унесете в мечтателен сън, тези пълнители са тук, за да ви водят по пътя към върховната релаксация. Така че присъединете се към нас в еуфория в това студено приключение, за да откриете перфектният шифт пълнители HHC, които ще ви помогнат да разкриете тайните на истинската релаксация. Оставете хаоса и стреса на външния свят и се отправете на пътешествие в мир и спокойствие. Време е да дадете приоритет на благосъстоянието си и да издигнете играта си на релаксация до нови висоти.